100 милиона лева трябва да даде бизнеса, за да закупи новите касови апарати, които според държавата ще гарантират прозрачното плащане на данъците. Това ще доведе ли до търсения ефект за бюджета или само ще натовари допълнително работодателите? В студиото са Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията, и Рад Площаков от Асоциацията за развитие на бизнес, за бизнес софтуер. Добре дошли и на двама ви. Няма да ви питам по актуалните теми в началото на разговора. Първо по вашата тема, накрая ще ви помоля за коментар, така че да започнем с изчисленията на НАП, господин Алибегов, че хазната губи 300 милиона. Веднага ние си казваме, ето, бизнеса пак продължава да скатава отплащането на данъци, не си учита всичко, за това да им сложат 6 касови апарата, ако трябва. Къде обаче е проблем? Здравейте на вас и на вашите... на хората пред телевизора. Значи ние това, аз това не мога да го изчисля в момента, тези 300 милиона как са сметнати. Това, което ние виждаме, че преди 3-4 години се направиха много големи инвестиции от нашия бранш и от всички бранжи в търговията, в инвестиране в нови касови апарати, които бяха вързани с НАП и всяка бележка отиваше в НАП. Така, за момента... и ние беше широко така, рекламирано. Така. Имаше даже тондоли и какви ли? Сега, да, точно така. Сега разбрахме наскоро, че всъщност отива един път месечно отчета или по тяхно желание един път дневно. Окей, няма проблем. Това, което искам аз да кажа в началото, това го казахме и днеска на пресконференцията, че ние подкрепяме идеята на Министерството на финансите и в частност на Национална агенция за приходите за по-добра стабилна политика, за премахване на сивия сектор, за фискална дисциплина, но според нас има някои текстове в наредбата, които са силно притеснителни. Ще ви дам само един пример. Започваме подред, за да може и да ни обясни и специалиста вече за какво става въпрос, тъй като ви обвиниха, че не се готвите и не знаете изобщо какви са им предложенията. Заповядайте. Това, което нас ни притеснява доста в момента и целият бранш в търговията, е въпросният source код, който значи пълен код за достъп до програмата. Сега. В днешно време фирмите са дигитализирали изцяло по-големите фирми бизнеса си, без значение от кой бранш, с търговията говорим. И реално достъпа на този код значи, че вие може да влезете в компютрите на даден бизнес, там да намерите целият ноу-хау на този бизнес. Ако става дума за заведения, веднага казваме рецепти, начин на приготвяне, цени, кой на какви цени купува, на какви цени е договорил с доставчиците си, и много друг маркетингови стратегии и всякакъв ноу-хау на бизнес. Това го пише в новата наредба, че вие трябва да подсигурите достъп до вашите, пълен достъп до вашите компютри, за да знае на какво се случва. Това за нас няма нищо общо с фискализацията. Едно е фискализацията, едно е пълен достъп до бизнеса. Дайте да видим, обаче това ли са имали предвид обаче. Господин Площаков, кажете, това ли означава предоставянето на този код, ако бъде предоставен той от бизнеса на агенцията по приходите? Че ще имат достъп до абсолютно цялата информация на фирмата. Добър вечер на вас, на вашите зрители. Първо да кажа, че нещата не са компютри, а са компоти и не са шведски, а са съветски. След това. Значи, чисто хронологически искам да отговоря на въпросите на колегата. Още при предната смяна на касовите апарати не беше достатъчно добре обяснено на бизнеса какво се случва. Ние в момента чухме какво знае бизнеса за касовите апарати. Това не е вярно. Или поне не е цялата истина. Давайте, в обаче. Момента касовите апарати, които са лицензирани, всеки ден в края на деня, при приключване на дневния отчет, рапортуват в НАП този обект, какви обороти е направил. И така всеки ден. Ако 3 дена пускате отчети и той не отива в НАП. Така. На четвъртия ден апарата автоматично ви стопира, което е сигнал за собственика, че трябва да се извика сервизния техник. Ето и да това се случва в момента. Да, разбирате ли? В момента очевидно става по този това, начин. Което е един път в месеца, там са месечните отчети. Какво и ще ако промени? НАП, само една секунда, ако НАП за подозрение, че не е редовно във вас, сега ще касови апарати могат да бъдат включени на прослушване и да се... В реално време. Да. Да се сваля информация. Да. Е, каква е разликата тогава и защо трябва да се купуват нови, ако и тези имат същата функция? В реално значи, време да това се следи е разликата какво се дали ще пием една чаша вода. Това системите могат да го поемат и системата на НАП и на мобилните оператори. Или трябва да водоснабдим цяла София в количеството на информация.
това, което искат от новите апарати, е да потече един огромен тръбопровод с информация към НАП. Това редно ли е или не е? И защо, какви са рисковете, които крие това количество информации, което ще попадне в Агенцията по приходите? Рисковите са няколко и то е в най-различни сфери. Единият риск е чисто тръбопроводен. Тоест, каналите на мобилните оператори, защото в момента е казано, че само през мобилни оператори тази информация може да тече в НАП. Не сме сигурни, чисто експертно, че мобилните оператори могат да поемат този трафик с наличните си устройства. Този трафик, как мога да го обясня популярно? Предполагам, че сте пазарували в големи супермаркети и ви е направило впечатление, когато плащате с кредитна карта, когато плащате в пиковите часове, потвърждаването на кредитната карта може от нея... Е по-бавно. Да. Ако идете в 3 часа след обяд, штрак, особено с контакт, довиждане. Това е същия канал, през който в първата версия на наредбата имаше изискване за всяка сметка да отива до НАП, да казва окей и да си заминаваме тогава от касата. Тоест, може да си представите в момента всеки втори, трети плаща с карта, има забавяне в пиковите часове. Какво ще стане, ако тръгнете с фирми? Какво става в един мол, няма да ви обяснявам. Мисля, че имате достатъчно фантазия да се сети в един мол. Какво ви говориха от НАП обаче? Какво казаха? Готови ли са и системата готова ли е да поеме това огромно количество информация? Значи, ние днес дадохме една пресконференция с Българско-стопанска камера и сме пуснали писмо за среща към НАП. До момента отговор нямаме от НАП. Това, което чухме на тяхната пресконференция, че те са готови. Фирмите са готови, софтуерни специалистите са готови, производителите на касови апарати са готови и срокът е достатъчен за влизане в действие. Да кажем, до края на март, следващата година, до трябва да бъдат, да бъдат подменени всички касови апарати. Това бизнесът днес, готов ли е обаче? Готов ли е да подмени, доколкото разбирам, част от апаратите ще могат да предоставят цялата тази информация? Не. Тоест всичко трябва да се смени? Не. Всичко трябва да се смени. Дори тези апарати, които подлежат на проверки в момента, НАП са много горди, че са пуснали програма, в която бизнеса може да провери кои апарати могат да бъдат преработени. Да. Което означава, какво сега ще ви разкажа, какво означава преработката. Този апарат, за да завърши жизнения си път, трябва да отиде при фирмата, която е сервис. Да. Фирмата пуска справка какво е минало през него, документира я на хартия в електронен вид, обявява в НАП, че този апарат се дерегистрира и изпраща апарата в завода производител. Който да направи промените. Фабричните което промени. Колко ще струва, сравнено с това да се купи нов апарат. Не зная НАП как са направили тази сметка. Не, в момента аз съм от много години в този бизнес, имам прекрасни отношения, дори и лични с производителите, големите производители. И какво ви казват? Не зная. Нямат представа колко нямаме вкаран апарат за узаконяване. От НАП казват обаче, че разходите ще се приемат, ще бъдат признавани за данъчни цели, което на практика означава, че няма да натовари в така голяма степен фирмите, нали? Те всички разходи се признават за данъчни цели. Това е... Извинявам се. Това не го разбирам. Аз когато разбирах, сигурно ще я да го обясня по-ясно, но това е, което успях да прочета. Очевидно няма да... Че закупуването на софтуер, продукти, касов апарат е с начислено ДДС, точно така, което ние ще платим на фирмата и те после ще може да го представим. Еми да, това е като... Като всяка покупка. До всеки разход. И просто трябва да извадите парите. А не е ясно колко е разход. Това не е жест. Вие бяхте изчислявали всъщност? Имаше някъде прогнозни суми за това колко ще струва един подобен касов апарат? Лошото е, че ние не сме хората, които ще кажем. Производителите са хората, те ни казват. Ама не е само касовия апарат. Ние трябва да сменим и софтуер. Значи касовия апарат е устройство, което излиза в бележки. Да. Или фискален принтер. Ние трябва да сменим и целият софтуер на фирма. Всичко до момента, което сме правили, го взимаме и го махаме, защото то не става. В голям процент. 80%. Има ли гаранция? Извинявай. Да, има ли гаранция обаче, че това наистина в голяма степен ще ограничи тези загуби, тези 300 милиона, за които говорят годишно, че изтичат
и по никакъв начин не се плащат данъци за тях. Може, има ли гаранция, че можеш сега те да влязат в хазната? Аз мисля, и много хора са на мое мнение, и асоциации, други освен нашата, че този закон отново е само единствено за белия бизнес. Защото този, който и сега не маркира, и сега не предоставя фискален бон за каквато и да било услуга, няма значение в кой сектор, не виждам с какво тази наредба ще го накара да го прави сега. Той няма да смени изобщо. Ами то, не, и да го смени. Да го смени. Няма значение. Той щом сега не го прави, където същото. Значи пак имаме апарати, вързани с Национална агенция за приходи. Има служители на Национална агенция за приходите, които нон-стоп обикалят и по морето, и по летни курорти, зимни курорти в центъра на София, из цяла София, отговарят на сигнали на граждани за непредоставяне на фискален бон. Те отиват на проверки. Това е факт. Извършват се наистина. И пак има хора, които... И не хора. Очевидно за 300 милиона е много голям сектор. И това са предполагаеми 300 милиона, защото те според мен загубите не може да се изчислят колко са, които отново не регистрират продажби. Така че от тук насетне пак отиваме за тези, които и сега регистрират продажби, имат софтуерни продукти, имат лицензирани касови апарати, те ще си ги купат и сега. Но тоест отново тези, не виждам какво са на светло, тези, които са на черно, тъмно и както е там някакъв цвят сиво, какво ще ги накара да избелят. Какво се случи с бензиностанциите? Между другото, спомняме се по време на същата кампания, когато се подменяха предишните касови апарати, как трябваше всяка колонка да бъде свързана с НАП и трябваше да се предава информация също в реално време. Какво се случи? Ами, общо взето, затегна се режима по бензиностанциите, но се оказа, че отново има някакви други места, от които може да се точи и се оказа, че нали, аз не съм най-големият експерт по бензиностанции, но факт е, че не, да продължава там злоупотребите. Там най-много пари все пак се въртат, така че важно да знаем. Значи това, че има по-голяма свързаност, не мога да кажа колко пари повече е донесло, но мога да кажа в останалия бизнес, че няма ли хванато и доказано неиздаване на фискален бон, каквито и чудеса на информация да бъдат снесени в НАП, това няма да стане. Да не говорим, че нашата асоциация напълно подкрепя идеята на НАП за изсветляване на нещата. Но начина по който това става през една наредба, наредбата е подзаконов акт. Тази наредба гази много закони и включая това и международни правни разпоредби. Какво искам да кажа? Да го кажа малко по-така. Да, кажете. Това е някакво подзаконно. Точно кое е това, което... Това, тази наредба ни предоставя нас като... т.е. ни кара нас като производители на софтуер да предоставим source кода си. Тук се връщаме на въпроса. Това е пак част от необяснените неща. Source кода в случая си има предвид нашите програми. Това е наша интелектуална собственост. НАП искат да им го подарим. В нарушение на закона за авторското право. За да може с подарения код след това да посегнат на този нашата интелектуална собственост. Те първо да вземат на колегите интелектуалната собственост. Освен това, те газят да страшно така наречения GDPR, който толкова много нашумя. Значи имайте предвид, че касови апарати има в болниците, има при личните лекари, има при мобилните оператори. Там има лична информация, която лъсва. С този код, ако имат достъп до целия, до всичките ви програми, очевидно е, че имат достъп до абсолютно всичко. Като пак искам да кажа, нали, това, което е страшното е, значи, source кода е нашата интелектуална собственост, това не е страшно. Но те искат код за достъп, който е различно. Паролата, с която НАП да влезе и да види всичко това, което позволява да се открадне тяхната интелектуална собственост. Или поне няма гаранции и процедури в наредбата. Днес от Лекарския съюз обявиха също, значи вашите досиета стават открити на всички пациенти. Вие нас не се опитайте да ни печелите на ваша страна. Ние виждаме, че има неща, които са погрешни, така че осъзнаваме къде сте прави и къде не сте. Въпросът е това, може ли да помогне и с какво точно ще помогне на НАП? Те ще станат ваши втори счетоводители, ще засичат на какви пари получавате стоката и на какви пари я продавате и каква част от това плащате като данък. Това ли е смисъла? Или? Не можем да кажем. Тоест не разбирате дори вие смисъла? Не може да разберем точно смисъла от целия достъп, защото това, което е важно за НАП, е фискализацията.
да проследат. Именно за това питам. И пак тази фискализация, пак казвам, трябва да извърши човек. Както каза колегата, не се ли чукна касов бон? Цялата техника на света е без никакво значение. Което означава ли, между другото, че като отидеш в бензиностанция и не ти дадат касова бележка, очевидно е, че парите не са отчетени в НАП? Не е очевидно, но това отваря вратички. Примерно, ага, ако не си поискате има касовия много бензиностанции, така да кажа, популярни някои с ниските си цени, които не издават касови бележки. Съм... И си плащаш на ръка. Даже през посттерминал не можеш да минеш с... Ами, значи аз, може би, понеже съм професионално изкривен, аз не си тръгвам без фискален бон. Включаваме доста заведения, в които са ме намразили, защото не оставам бакшиш на сервитьора, ако се опита да не ми даде. Да, значи тук се връщаме пак на също. Точно. Тези, които са били нелоялни в сивия сектор до момента, те ще си останат там. Да не кажем, че може би някои от тези, които са сега били в белия сектор, ще се върнат към сивия. Което също не се изключва. Защото разходът ще бъде прекалено голям или... Първо, защото разходът ще бъде голям. Второ, защото може би този достъп плаши много хората, както всички браншове в интерес на истината. Няма как нещо, което е интелектуална собственост, ноу-хау на бизнеса, да бъде разпространено. Това ще има... Всеки ще има достъп в НАП. Всеки, разбира се, който се занимава с това нещо, той ще има достъп. Тук няма никаква гаранция, че той няма да злоупотреби и да продаде интелектуалната собственост, ноу-хау, заведение утре на някой друг. Или магазин, или каквото и да било с търговия. Основателни притеснения ще се срещате с представители на НАП, с финансовия министър, обаче ще имате ли среща, за да разберете какви са били? Аз мисля, че с него е среща. Ще бъде инициирана такава, за да ви бъде даден по-ясен отговор. Точно така. И да разберете всъщност и за какви разходи сте във въпрос. Да, тук искам да вметна нещо, което... Да, към финал сме на разговора. Да, затова много бързо. Това е едно много неприятно обвинение към софтуерните фирми, че не проявяват активност и не работят. Значи, тук гледам списъка само на участниците в нашата асоциация. Това са много големи, няма да цитирам имена, за да не ви вкарам. Това са много големи фирми, с които, примерно, нашата фирма сме се конкурирали, вземали сме си клиенти, връщали сме си клиенти. Тези хора сме седнали на една маса цяло лято. Като говорим за високо квалифицирани специалисти, шефове на фирми, ние сме направили над 160 страници изложения по проекто на редбата, където сме казали хора, това тук е опасно, това. Тоест ние работим, но ние нямаме готовност да спазим сроковете, защото за да спазим срока, ние трябва да имаме работите с този касов апарат, който излиза на дата. А то все още не е ясно кога и кои са касовите апарати. Разбрах ви да много. При срещата в НАП и с министра на финансите да имате повече отговори. Последен въпрос само господин Алибегов към вас, защото сте председател на Българската асоциация на заведенията, в крайна сметка бизнес представлявате. Да. Видяхте днес по какъв начин се разви деня. В началото на предаването, предполагам, че успяхте да проследите част от разговора, тъй като големия бизнес застана на страната на Валери Симеонов. Естествено, не ви карам да заставате отпред или отзад или където пожелаете. Но какъв е коментара ви? Смятате ли, че така бизнес и граждани трябва да бъдат делени по такъв начин? Наистина, кратък отговор ще взема. Аз тук вече ще говоря от лична гледна точка, не от, от асоциация или от гледна точка на бизнеса. За мен е непростимо някак си вземаш такъв пост в държавата човек да прави такива изказвания. Към каквито и да били майки сега, без да сме запознати в детайли, прав ли е, не е ли прав. Така е, това е ясно. Аз ви питам дали е редно пък и бизнесът да взема страна в подобни ситуации. Странно, и така разбрахме да го наскоро също, така че съм доста учуден. Очуден сте от реакцията на бизнес. Добре. Благодаря ви. Ще проследим как ще протече срещата ви с НАП. Почна да хвърлям химикалки, защото ми се кара, че времето свърши. Беше Благодаря. Интересен разговор. Дано да има и резултат от него. Ричард Алибегов и Рад Пуштаков на гости в студиото. Това бяха и темите ни днес. Следва спорт в обектива и новините.